два въпроса. Да разбираме ли, че се отказвате от идеята си за бойкот на заседанията и ще осигурявате кворум? Това първо. И второ, кога и дали ще се откажете вие, госпожа Таскова, от вашите имунитети или ще чакате да бъдат гласувани в пленарна зала? Благодаря. Ще започвам отзад напред. Ние вече се подадахме отказ от имунитети, така че ако това е новина, вече я споменаваме пред вас. По първия въпрос, той е много по-важен. Първо, ние казахме, че ако няма други начини за изхвърлянето на тези двамата от постовете им, може да прибегнем в крайен вариант и до неявяване в зала. Но има няколко момента. Първото, това е което казаха нашите симпатизанти, наши членове и всичките офиси, които имаме в страната. Там са пристигали хора, които им казват, че това е бягство от отговорност и че не са ни пратили тук, за да се крием по кулоарите. От една страна. От втора страна, искам да ви зачита изказването на Мая Манолова като член на БСП и тогавашен депутат. Нали, тези неща не трябва да се забравят. Цитирам го абсолютно едно към едно. ГЕРБ са като второразреден отбор, който не може да си играе играта и пречи на другия тим. Решили са да продължат да се излагат пред очите на всички български граждани, защото се държат като на махленско футболно игрище. Те ще отговарят пред своите избиратели. Посочи Мая Манолова. Ние няма да се държим като второразреден тим. Няма да се излагаме пред българския народ. Няма да се държим като на махленско футболно игрище. Точно защото също ще отговаряме пред нашите избиратели. Благодаря ви. Ако, понеже така доста изчерпателно отговорихме на тези въпроси, искам да ви върна на колегата от Флагман. Тук ли? Само. Колегата от Флагман в най-важния момент го няма. Но пък всички вие сте тук. Вижте какво излиза като новина от предната седмица. Марешки бесен. Някой откраднал кокала му от пленарната зала на парламента. Уважаеми колеги, този кокал, който, както твърди колегата от Флагман, бил с месо, мирисан и така нататък. Искам да ви уведомя, че не съм бил бесен, че са ми го откраднали, но сега вече съм бесен, защото... Къде е? Колеги, дайте да го... Колеги, вмирисаният кокъл, за който знаеше само колегата от Флагман и двамата вице-премиери и техните партии, НФСД и ВМРО, вижте как го намирам след два дена. Дори вмирисаният кокъл са го оглозгали и облизали до лъскаво. И ние се чудим къде се скриха двамата вице-премиери последните дни. Това ли правят? Да грискат кокала на властта и да не оставят нищо за българския народ. Представете ли се? Ако от Флагман е толкова гладен, ще му кажем къде има още скрити кокали, да ги довърши. Притеснявайте се и за вашите остатъци в кафенето, когато сте. Бързо превършвайте с храната, защото не е ясно какво може да ви се случи. Благодаря много.